е включил в себе си своята десетка, а неговата десетка е включена в другите десетки. Какво препоръчвате по повод на въпросите? Всеки представлява определен хисарон и се струва да се включи в хисароните на другите и чрез тях да започне изясняването на въпросите, или всеки каквото чувства, какъв хисарон е това, има и той го представя. Много важно, че всеки от нас как да обясни този хисарон, как да го форматира своя хисарон, за това, че да го поставите на масата на десятката. И това е много важно, че всички десятки също да достигнат към единна десятка, към които да се включат всички. По време на урока помежду си не говорим, работим в себе си. Как това се изразява? Например, има приятел, който задава въпрос и изразява определен хисарон. Това не е просто неговия хисарон. В това е включена цялата му десетка. Как всички другари в залата и по света трябва да работят с това. Да се включат в този хисарон, да проникнат в него, да вникнат. Как правилно да работим помежду си, за да станем като една единна група. Ти си прав, че това е така и сме длъжни да се обединим. Ще се опитам да разширя. Например, по време на урока се е пробудил в мен хисарон. Друг другар изразява своя хисарон. Кое е по-добре? Да се държа за своя хисарон или да се включа в неговия хисарон? И тогава да се опитвам да бъда заедно с него. Как да го направим по-точно? Това ти сам се длъжен да отговориш. Постарай се да се прилепиш към другаря съответно с това, което разкриваш в него. И тогава, когато заедно се съедините за сливане с Твореца. Доде. Благодаря. Пише в 12-ти пункт от тази статия: ако Израел станат единна група, едно цяло, подобно на единно тяло, където извършващи работата, т.е. ръцете са част от тялото, изпълняват работата и ще допълнят работата тези работещи. Каква е ролята на изпълняващите Тора в работата в тази единна група? Тогава те ще могат да порастат и да стигнат до състояние, когато те истински стават рош за всички сили в Гуф. Докато всички не станат като едно цяло. Това е понятно. Защо една част работи за друга част? Но краката не могат да направят нещо, което прави ръцете или главата. Във всяка част има своя роля. И заедно с всички и това, че той действа. היגיעה והצער של בעלי